Здравейте! В това видео реших да ви покажа нови придобивки. Нека да започваме. Извинете, на телефона е малко по-нагоре. Ще го сведа малко по-долу. Срещу вас. Ето, ще го сложа тук, да. Първата нова придобивка, която всъщност ми се прави, е ето това, което е фондютенът, който си правихме. От една упаковка от Кодерос, от серията Sweet Color. Да. Номер 48. Иначе ние сме се оправили, не знаем кой номер е точно. Да. Ами, все пак ще ви покажа как седи. Точно. Някакси така да ви покажа. Част. Така. Просто реших да си го направя. Да. И като се размаже и нещо подобно. Ето така. Следващото нещо. Само да ви кажа, че това и повечето от нещата са закупени от Елити. Сега ще ви казвам кое откъде е закупено. На това упаковката му не знам къде е закупена, нито пък нещата. Всъщност две от нещата, които ползвахме за това, кремчето на Нивея и този фондютен в бурканчето, са закупени от Елитис. А фондютените, те бяха на мама, за тях не знам. Да. Това е от Елитис, което е коректор на Butterfly колекцион Conkealer Perfect Coverage и антибактериал. Да, не знам всъщност, пишете ми в коментарите, да, 4 грама е, пише си. Много е хубав, но първи е, но първи принцип. Да, само да знае, че аз съм ви казвала, не знам, но съм ви казвала, че аз не ако съм ви казвала, извинете, но сега ви казвам, че аз не нося крем ежедневно, аз нося само по празници. Да. Ето как изглежда. Хубав е самият коректор. Той... Ами виждате колко е. Така ще ви покажа. Аз тук по-рано показвах на 3 клипа, които правих всъщност. Ще ви покажа на... Ето го. Така. Изтребващо ми стигна място. Да. И като се размаже, по-скоро седи нещо такова. Така седи. И другото нещо, което не е закупено от Елитис, е този фенер, който мисля, че виждали сте ме с него, но той бил на Таци, той е на Таци Дейт. Този го купи мама за мен, купи и за баба ми, за тях мисля, че се очеква, така да кажа. Мама и тя също си имат, и баба и дядо също си имат, и Леля и Вучо също си имат, и аз си имам, но този няма батерии, да. И упаковката му е такси, която едва сте виждали. Да, не сте виждали, но и показвам подробно. Доста подробно ви показах. Да. Другото нещо е паста за зъби на Билка, която е хомеопати и е от 6 години нагоре. Натурал и много хубава. Не ми се присмивайте, ако използвам такива пасти. Просто на мен не са ми вкусни, много са приятни. В принцип, аз преди използвах тази паста на Actifresh, но тя свършва и да. Тя се намали, не знам.
Тя е 50 мл. Хубава е. Обичам, не ми казвате за това, което ще ви кажа, че съм голям куку, но обичам да смесвам тази паста и тази паста. Много са вкусни заедно смесени. Хем ментово и активо и хем сладо. Сладе, да, като да кажа. И да, това е за тази паста, много е хубава, братовчетка ми също има и каза, че в началото излиза малко по-страни, защото е така. Да продължаваме. Има 3 сапуна, които мама и тати не са отворили, но те не са от вчера. 2 на Тео, да, виждате ги, и един на тази марка, която не знам как се произнася, може би Савана, не знам. Имаше някаква такава. Също мама не е отворила и това. Да. Абе женски работи. За големи. Просто ви го показвам. Това пак е от Деличис. Също знам къде от сапуните, не знам къде е. Да. Това е от Деличис на Агива, което е за крака. Да. И има пак 2 от Деличис, поне едната е от Деличис, а другата не съм сигурна. Тази не съм сигурна, но тази е от Деличис. На сигнал. Аз между само да ви кажа, че тази паста на билка аз не исках толкова много. Исках една друга, но тя не беше затова мама не ми взе. Ай да, пастите ще ви покажа много набързо. Ето така, си вижда пастата. Да. Да знаете, че мама и тати си има такава паста. Просто тази е 75 мл, докато тази е 125 мл. И да, това е разликата, тази е по-голяма от тази. Да. Тази не мога да ви покажа, защото виждате и никъм. Просто няма да отварям. Да. Това беше всичко от мен. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао! И